Не, свети. Червено. Ама мига червеното, какво значи? Абсолютно. Може да се огледаш, тя и камерата ще се огледа. Да, това оглеждам, леко. А не мога да се завъртя на 360. Да. И преди малко дет спряха и там дойде някакъв пич. И вика, искаш ли да дръпна маняк? Аз съм давай, че ме избута надолу на щито и не съм бутал. Така ли? Скиорче? Не. Бордистът си беше свалил вече борда и вървеше. И всички се избутам. Това не е. Браво. Ето е там машината, всичко е наред. Тера, че ми прибави Славе за едно коняче. Аз точно това си мислех. Сега ли ще го направим или по-добре? Това е Слави или тук, където кажеш? Дайте се сгре малко, че измръзнахме краката си. Какво се намериш на кенепче? Ако искате, ари тази кажи, че по-близо, пък прибави Слави да ядем. Ма как ти кажеш? Това е на 20 метра разлика. Имаме се едно манец. Може да го чекнем, хем да видим какво има там. Това е борт парзален ли вече? Не, изобщо. Той вчера не парзаляше, но днеска е съвсем зле. Това е заради ваксата, леко. Да, бе. Той Той не не сложи. обцели влаксата, той не сложи сигурно някакво за топло време, не за пудра. Той не сложи тежки вериги, леко. Трябваше да го питаме това. Може да му кажа да сложи тази вакса и на колата малко. Точно за колата, аз за това смисъл. Там ли отивам до това? Ох, не знам. Ти по-близо. Тук ли? Айде. Кой е? Айде, по-близо. Това е това ще ядем. Днеска се пусна почти сама. Не знам. Да, на цялото. Ясно знам. Ще питам. Аз съм пред нея, нали, зад нея, обръщам я, обаче става почти на крака, не е. Тук си.